В моята практика темата за границите е винаги актуална. Хората трудно поставяме граници. Тук много е интересно, сама се чух да казвам хората, защото в животинския свят границите са нещо супер естествено. Там няма как което и да е животно да допусне да му бъдат нарушени границите. В човешкия свят обаче ние сме възпитавани да допускаме хората по-близо до нас, да им позволяваме да нарушават нашите граници. Какво значи граници? Нашето спокойствие и комфорт. А щом са нарушени границите, това означава, че някой вече ги е престъпил, някой е навлязал в нашето пространство. Разбира се, за да очертаеш тези граници, ще нарушиш на някой друг комфорта. Няма как това да няма последици. В основата на границите, поставянето на границите отново е самочувствието. Ако ние се чувстваме спокойни с себе си, ако си вярваме достатъчно, ако не се притесняваме, че ще бъдем отхвърлени, ние ще поставяме по-лесно граници. Така че поставянето на граници е един въпрос, който е пряко свързан с самочувствието и съответно с нашите вярвания. Къде съм аз в социума, къде е моето спокойствие, къде се поставям сам.